꾸준히 백을 돌리는 게아니냐. 아, 뭐 Може би за този период някои от нас така и не се разкриха напълно. Други пък се промениха прекалено много. Може би всъщност не сме се разпознали до края. Във всичко това ще проличи днес в последните ни идеологически награди, на които няма да има лъскави прожектори и официалности, но не ще ги направим безплатно за помощ. Навярно ще спомните как ще учите четвърта физика, че енергията може да се преобразува, но никога не сте глупи. Така и хората, които създават настроение в пуста. Често са ни определени като най-емоционалната паралелка, но виновните за това са нашите енергийни заряди, според вас това са Гоби, Ангел, Антон, Теба и ние двамата водещи. Но Теба, най-емоционалният човек, нашия енергиен заряд, печели. Браво! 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 Бра
Една непредсказуема категория за номинация е цитираме мама и тате. Кой идиот да става? Както и вече отказалите от циганите, те да ми пуши, защото да номинират и гранатите. Това е наркоман. Бяха разбери на
бял кон. Дождички, брата, няма да си там, защото доминирани ти пак ще ме ще ги кажеш, че не ми ги да. Порна, гърба! Еми, я му ще се задвигава, на добре ме си манонирани. Няма да си не го ще доминирани. Не, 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 да, малко има да трябва, но истинският брат на вятър ще става... Корне! Но те не са едини двама задружнени клас, а те и четирима. И това са Артур, Антон, Петя и Гишева. Другите отново. И след пак погледнете, който... Говори, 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 е
че има яко долагане. Който нещо, задаш ми обеща. Който, Петро и Иван. Амен. Чакай, ай, боро да не пише. Ай, боро да побъркаш, че да не е. Това е нашия поклико. Я не мога да е като юга тази игра. Да, не е като юга тази игра. Ай, че на нас е време на коня. Не, хубаво. Ами, хората, които ще казвам и продължа, както вече ви казвам, са Тотко, Коно, Петров, Иван и Антон. Може би ще вижте, ще шегуваме, но ако ви кажем, че и... Да, очето да... Ако ви кажем, че и Дем може да спечели, няма да ви изглъжим, защото всъщност тя има доста големи шансове, тъй като ще номинираните. И все пак минимална, но значителна победа, победител е Бад Бани Орела. Това са чисти води, но дали сте най-дълбоки, те са скрити лимонки, но дали сте кисели, ти първо предстои да разберем. Номинираница Борислава, Геро, не дей дама. Геро, Маша, Маша, Кристина, ще той бъд. И то, така. Скрити лимонки, Маша. Екшовете утре като чашки с вода, а номинираните са Горо, Марко, Шунева, Чузане Петров, Матер Мабинтатор и Тот. Бъдещето! Човека, който бие за тебе, за тебе и за тебе е Марко! Където твори оспорвана борба за трон на Спарти Енимал. Номинираните в категорията са Вести, Доби, Север и Водещите. Спускаме музиките. Еми номинирани сме, какво да направим? Номинирани, правите да е! Обичал, мисля, къде сме, правите да е! Пускаме музиката, воня съм нима калите да викаме. И по плана да върви, защото при нас ще дойде с вяра на дискотеките. Доби! Петро. Доби, баш ти. Доби, да.
Много спасибо. Жюрито благородно реши да присъди номинацията за най-тихия, най-рух на веселия човек. На номиниран или не, той на всяка дума протестира с нагласите си на килограм, като куто пили дома, тотката обира те и две номинации. Let me make you understand.
следващата номинация. Живота на номинираните в тази категория преминава от спокойни разговори до размеяне на тежки обиди, предмети, столове, чинове. Артур, изключенихме. Да, бе. Поведени в категорията Тоби Чели са... Ами Тотков и Маша. Винстена. Порто и Корво. Които там, да, както просто. И Марков. Нас не няма ли? Тоби от тактите е. Но вие тук бяхте. Шалата да ме пищо. Артур е почне възстояние. Така. Мамо, здраво. Но... Като плотки, че ще давате толкова. Това са именно Илияна, Антон, Веси, Иван и Тедо. Но бедата за настроение и късове ще става Веси! Някой не изглеждаше след същите други страшно променени. Титулата за нашата константа се спорват Ден, Коро и аз. Но победителят ще бива изгласуване, че аз Ден. Това са Антон, Златка, Кристина, Стева и Марти. Между най-променена личност, още определя Златка. Защото истината е, че определените като приятели двойки се оказаха неочаквано много. В категорията момчета-приятели за първо място се бореха Петров и Кольо, Парко и Петров, Иван и Тотко, Антон и Артур. Но победителите са Ангел и Гоша. Няма да се върши. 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 Няма да се
шесто приятелство, номинирани са... Не помня, че бяха две нотки, да имам. Те са първи приятелки, шведа и квартал, и си са тесто. Боби на Диана, Ирела и Стева, Шулема и Мартина, Семета и Кичева, Мартиана и Шулева. На този ти забравя най-много гостове, за добре познатите ни любови. Тия двете са дурани, колко ни забрани, този път ще наруша. Тия двете са дурани, колко са смукани, този път ще отнеса. Тия двете са дурани, с тези бомбирани, искам да ми намеса. Тия двете са дурани, те са ме намери, нека ме направят мал, а носи са бъдя. Разчитаното за невъзможно приятелство между момче и момиче. Дългият спит, кошер от Минометра, Ангел и Мартина, Артур и Илиана, Антон и Мартина, Надя и Артур, Мартина и Кошер, Артур и Жудева, Доби и Бести, Парко и Жудева. Победителите в категорията са Мартина и Антон. Предлагам да броим.